Може ли целият клип? Дай целият клип, може ли целият клип? Пусни целият клип и да се смени. Добре, тихо, филма почва. Няма да ми говориш така на мен. Не си познава на кого говориш. Пируко. Какво? Аз съм жена и нямам пишка между краката, разбираш ли? Нямам пишка между краката, разбираш ли? Тебе не те засяга. Ами не, ама просто си казвам какви са нещата, ако ти ще ме обиждаш мен на перука, аз мога да обиждам на още хиляди неща. И то при всички хора, не ме бе, защото знам каква си, защото знам какъв си всъщност, защото ти си мъж. И винаги съм имала уважение към тебе и съм те посрещал с как си, какво става и винаги с поздрави и всичко най-хубаво, че ми идваш и ще ми говориш по този начин, мък пой, ще викаш на този, който те е направил такава или такъв, не знам какъв си вече. Твоите деца ще станат такива, така че не казвай голяма дума. Ти за моите деца няма да говориш, защото ако намесиш още веднъж дете, ще те намеря къде си и ще гръмнат, разбираш ли? Няма да говориш за моите деца, защото тогава става лошо. За детето ми да си мълчиш, за детето ми си връщай думите назад, ясно ли ти е? Тогава няма да ме обиждаш. Няма, ти мен не почна ли да ме обиждаш? Перуко ще ми викаш, знаеш каква перука ще ти дам? Ще ми порасне косата, ще дойда, ще взема тази перука и ще задуша с нея, разбра ли? Няма да говориш за детето ми, ясно ли ти е? Ще внимаваш малко и ги плямпаш. Ще внимаваш малко и ги плямпаш. Не ме интересува, че 3000 човека са тук, ще внимаваш и ги плямпаш. За детето ми ще си мълчиш, си държиш травеститската уста затворена, ясно ли е? Ще дойдеш ти откува перуката, разбираш ли? Млъквай. Изрод! За детето ми ще говори. За детето ми ще говориш някъде другаде и никъде няма да говориш, разбра ли? Никъде няма да се позволиш да говориш за детето ми. Коя си ти? Коя си? Ай, казвай на хората. Кажи. Ей, на толкова съм казан ти, не знаеш кого си имаш работа, момче. Момче ли знаеш кого си имаш работа? Пак ти казвам, много внимавай за кого говориш и как говориш. Дръж си приказките, не ме нападай и няма да си имаме проблеми. Винаги съм те посрещала с добре дошла в лайфа, когато си при мене. Това мога да го кажат всичките 3-400, които ме гледат тук. Всичките. До един. И ще говориш за детето ми, какво ще стане. Искаш ли виж ти какво ще случи с тебе? Искаш ли виж, питам те ти какво ще случи с тебе, не знаеш коя съм, казвам ти. В Гурково ли си, в Мурково ли си, къде си, където и да си, ще те намеря. Искам ти върнеш думите назад веднагически. Не се шегувам в момента. Да ме обиждаш, ти си виновната. Значи, до сега ти казах нещо добро и хората отдолу писаха, че съм права. Да благодариш на хората, които те подкрепят. Това не е обида. Това е обида.